Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Пробива дупка в стената, за да открадне светлина да чете". В древността живял човек на име Куан Хън. Той бил много беден. В дома му нямало дори олио да си запалят лампата. Една вечер видял тънък лъч светлина, който прониквал през процепа в стената. Съседите били запалили лампа. Тогава той издълбал малка дупка в стената и всяка вечер сядал до нея, като използвал проникналата светлина, за да учи упорито. Куан Хън бил ученолюбиво дете, а като пораснал, станал много образован. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски с пинyin и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица!